Здравейте, аз съм Дейвид. Любовта към децата е вродена в човешката ни природа. Тя дори е в основата на оцеляването ни като вид. Съществува обаче любов към децата, която минава границите на нормалното, естественото и моралното. Убеден съм, че педофилията отвращава всеки. Има ли нещо по-извратено от това да правиш секс с малко дете? Има. Зрял мъж да прави секс с малко момче. Днес ще ви покажем как нашето журналистическо разследване, заедно с Руси Димитров от Нощен труд, доведе до разбиване на педофилска група, като част от тях вече са в следственият арест. Преди 4 месеца колегата от Нощен труд ни показа кореспонденция, която води по интернет с лица, които подозира в педофилия. Поводът за тези подозрения е интернет сайт, в който с привидно красиви философски тези искат да ни убедят, че любовта между зрял мъж и малко момче е нещо красиво и нормално. Ето подбрани моменти от тази кореспонденция. Благодаря ти за имейла. Първо, не се очудвай, че получаваш имейл от този адрес. boyloverhitbg@yahoo.com е официалният имейл на сайта. Можеш да посетиш форума на сайта и да се регистрираш там. Така ще ни дадеш и някакъв шанс да те опознаем, а също и ще имаш възможност да опознаеш нас. Хай от мен, Николай. Тимоти ми каза, че си бойловър и проявяваш интерес към нас. Ако имаш ICQ, кажи да ти дам номера си да си чатим. А ако искаш, поствай и във форума ни. Ние сме група съмишленици и приятели, но нямаме организация или нещо подобно. Просто сме хора, които свободно и спокойно помежду си могат да говорят за бойлов, защото биха се разбрали най-добре. Ако искаш, разкажи нещо за себе си. Хай, и аз се радвам. Надявам се да станеш част от нашето семейство. Сега отивам на родителска среща на приятеля на Тихон. Бай и всичко най. Хай, Руси, значи с другите бойловъри, с които съм изключително близък, те са част от семейството ми по някакъв начин. Жена ми ги познава и са и нейни лични приятели, сина ми си играе с тях, а аз напълно им се доверявам. Те са част от моя свят. Отначало ни сближи, че сме бойловъри, разбираш, чисто психологически неразбрани от социума хора и така нататък. Това страшно сближава, повярвай ми. С всеки съм процедирал така. Първо говоря по ICQ известно време, докато се убедя, че наистина човека е бойловър, не е къп. Ченгеджийските истории ме отвращават. Нямам какво да крия, но мисълта ми само за контакт с ченгета ми е гадна някаква такава. Аз, разбира се, моя приятел го обичам повече от живота си и сина си даже. Та така ще се опитам да те намеря на ICQ, включвай го по-често. Надявам се, че ме разбираш, че съм предпазлив. После това се оказва ценна основа за реално сближаване. Ей, сега отивам на ICQ. Ники. След поредица от писма, те придобиха смелост и се съгласиха да общуват с нас и по ICQ. В уговорения час ние бяхме пред компютъра. Ето как протече диалога. Хай, там ли си? Аз съм Николай. Родителите на твоя приятел знаят ли за теб? Че присъствам в живота му, да. За отношенията ни не. Но вижда, че той много ме обича. С баща му съм имал проблеми. Веднъж баща му хвана SMS, в който пишех, че го обичам. Щом се измъкнах от тая ситуация, значи всичко е окей. Ако влезеш в наша компания, трудно ще останеш без приятел. Общуваме с много бойси и имаме много приятели между 14 и 12. Да се видим. Да не си журналист или полицай. Глупости, и ти се притесняваш, значи точно като мен. Окей, утре в 20 пред кино Сердик. Чакам те там, ще нося шоколад в ръка да ме познаеш. Очевидно имаме напредък. Оговорихме си среща. Колегата от Нощен труд ще бъде нашето поставено лице. От досегашните ни срещи сме ги убедили, че той е един от тях. Но тъй като са много мнителни, решихме първите 2 срещи да направим без скрита камера. Руси, какво се случи на първите 2 срещи? Поканиха ме в кафене в центъра на София. На срещата дойде още един от бойловърите, около 30-32 годишен мъж и малолетно момченце на видима възраст около 13-14 години. Втората среща се проведе след няколко дена. Мястото беше апартамент в центъра на София. Бойловърите ми предложиха да играеме на гол покер. Някои са облечели се в крайна сметка? 2 от децата започнаха да се събличат, като едното за момент остана голо до кръста. След като очевидно сме по сериозна следа, нашата гражданска съвест и дълг ни отведоха в кабинета на главния секретар на МВР, генерал Бойко Борисов. След като го запознахме с темата, реакцията му беше колкото емоционална, толкова оперативна и професионална. Ангажиран е СЕБОП по случая и така полиция и медии започнахме съвместна работа. А ето и скритата камера.
Това е нашето подставено лице, а именно колегата от вестник Нощен труд. А двамата така наречени бойлавъри подозираме в педофилия. Малолетното дете е приятел на именно този бойлавър. Аз рядко влизам, защото по-скоро по имение. Принципно в компютрите в офиси имаме една забрана на нощно използване на чатовете. Малко по 30. Кой? Аз. Колко малко? Аз съм между вас двамата. Аз съм на 31. На 31? Да. Еми 2 години нещо. Също ти или имам две, кой беше по... Мисля, че е малко по-малко. 10-12 годишно. Което е... 13. 13 до максимум. 13. В отделни случаи за Русия. Ще ти разкажа, бе. Мисъл, аз съм общо взето се радвам, че все пак деца вика намираме сродни души. Защото излича в България са много малко. Са много малко. Имаше някакво мисъл, че ние сме само двамата. Да. Само двамата. Ние повече от 2 години бяхме. Романтично настроени, само екстроверно и Че то всъщност се появи се появиха тая година. Нали така? 2 години сме си Само с него. И това, което за мен е налично, всъщност станахме много близки с да, всъщност комуникираме и разбираме, че сме адски и дори с жена му. Значи аз бях шокиран да разбера, че първо жена му била много настроена против. След това в хода, нали, на общуването тя стига до положение, в което все пак приема. Тя знае ли, че ти има сексуално отношение с Виктор? Тя си мисли, че съм разминала. И сега карам само на културизъм. Да ти живееш с майка си, всъщност? В момента да. Аз винаги съм имал това щастие, всъщност даже от 8 клас, като се замисля, съм живял общо взето много свободен сам. Да сте зависими. Няма за какво да се зависи, защото съм стигал до положение дали да съм много зле. Така се случи, че всъщност аз в НПМГ, като ме приеха, нашите те тогава си живееха на Правец. А ние имахме апартамент на Екзарх Йосиф и Раковска, близо там до пожарната. На център. Да. И всъщност сме живели недалече един от друг. Много е гадно, защото аз видях наистина какво означава. Значи на практика тях не ги интересува ти нарушил ли си закон по някакъв начин или не. Единствено, което ги интересува, че могат да те притиснат и да ти вземат нещо. Когато дойдоха в насъщност и първата им дума беше, този апартамент твой ли е? И след това ми разбраха, ти трябва да си продадеш апартамент. Значи аз считам, че всъщност това, което е основно за мен, това, че толкова държам приятелство с момчето, вече всъщност се става ужасно старостейски. 10 минути по-късно един от бойловарите си тръгна с малолетния си приятел. Ето какво се случи нататък. Ние сме много близки, много сме преживели. Аз ти казах, жена ми му превезла ранните преди до Ченгет. Преди за Ченгет. Те са. Спуха му тъпънчето, беше на операция, от удар. Само защото бил говорил с някакво момче на улицата и нещо в определен регион се пуска слух, че има педофил, защото нали, комуникира с момчета, нищо не им прави, просто комуникира. И просто обаче се пуска слух. И с едно от момчетата, с които той това нещо го разбира. И отива да му казва, че не е педофил, а бойловър. Ти си представи някакво момче на 10, което бъкил си няма понятие. При което момчето, окей, то му реагира готино, обаче с съседите вече имате едно дно. И те викат Ченгет. Те има момчета си прибавят. Те са заради Виктор. Аз ми казах сори, просто, сори, аз не ви обичам толкова. Колкото Виктор. Някои от тях са ми казали, окей. Аз съм казал, окей. Обаче аз се пригодим. Но никога не съм останал с него заедно нещо. Кой ще се случи, когато той бил на 10? Даже
Първи път жена ми беше. Жена ти готви, само за нас. Това пък като пише поезия и постоянно прави публикации. Това беше пише в 5 часа секс. 5 часа секс. Руси, това, което видяхме от скритата камера е доста притесняващо и звучи доста убедително. Те кадрите говорят най-добре. Зрителите сами видяха, че бойловерите открито приказват за секс с деца, дори пред дете. Добре. Сега, какво се случи нататъка? Всъщност, ние си оговорихме още една среща с тях, която бяхме предвидели да снимаме също, за да видим развръзката на нещата. Бяхме си приготвили, чакахме те на едно място. Те обаче те качиха на някаква кола. Какво се случи после? Те ме качиха на кола и ме закараха в същия апартамент, в който се играеше голия покер. Там ми казаха, че знаят кой съм. Знаят, че съм журналист от вестник Нощен труд. Като споменаха, че те не са педофили, а са хора, които изучават бойловерството. Те изпращаха ли ти порно материали на теб? Точно така. Те предложиха Педофилски порно материали. Те предложиха заедно да работиме против педофилията, да ловиме педофили. Те са се усетили, че ги провокираме и трябваше да се измъкнат някакси от ситуацията. Точно така. Да, те са ми пращали порнографски материали. Добре, интересно, откъде имат те такива порнографски, педофилски материали? Това е също забранено от закона, да притежаваш такова нещо. Не знам, те ми изпратиха два кратки филма, които са отвратителни, показващи секс с деца. В следващите 2 месеца полицията събираше доказателства и в крайна сметка се стигна до арест на 2 души. С повдигнати сериозни обвинения и мярка за неотклонение, те се настаниха в следственият арест. Децата дадоха свидетелски показания пред съдия, че са имали сексуален контакт с задържаните. По време на обиска НСБО подкри в дома на единия амфетамини и марихуана. Централната емисия Календар на Нова телевизия. В началото да видим водещите новини днес. Арестуваха педофили след разследване на господари на ефира. Бяхме ги окичили с мероприятия. Следствието и прокуратурата действат. Надявам се на справедливи тежки присъди, тъй като това е нещо, малко да се каже, перверзно. В течение съм и моята психика лично не може да приеме подобно нещо за нормално. Мисля, че това е един пример за разследваща журналистика. Двамата са обвинени, че са извършили изключително тежко престъпление и могат да получат съответно до 8 и до 15 години затвор. Срещу извършителите има свидетелски показания както на техни близки, така и на жертвите им. Събрани са достатъчно доказателства, че са организирали оргии с невръстни момченца. Какво ги чака от тук нататък? Произнасяне на присъда. Съдът ще си прецени, ще наложи мярка. Това са фактите през нашите очи. Заключението остава на съда. А отговорността за разстроената психика на деца, пострадали от педофилия, лежи и на нашата гражданска съвест. Ние няма да оставим нещата така. А вие?